да чета, имам си прозорче чудо към света. Започва нашето тържество. Добре дошли на него, мили родители, скъпи гости. Чувате ли? Научете вие. Какво ни търпете да очаквахме? Колко радостни бяхме, когато ни събра в училищния двор за първи път. Ето го и него, скромното звънче, ти ни призова за първи път в класната стая. От тогава си наш неразделен другар, не беше отдавна, само преди 5 месеца. Ние прекрачихме прага на родното училище. Помня първата ни среща, помня първият ни час. Беше есен, но горещо се вълнувахме с вас. Всеки път, когато ме повикали в училище, знам, че твоя глас ни обещава интересни часове, които ще се срещнем много герои, ще научим хубави песни. Аз помня първия учебен час, така се бях изплашил, че едва не заплаках. А сега съм толкова горд в нашия обичан клас. Тук научих всички букви и чета без грешка. Аз пристъпихме плахи, несигурни и си мислихме нищичко не знам. Започнахме да пишем чертички, точки по левца, безчети, писахме ние букви ред по ред. Мислих как да пречат и конце, да сложих другарче от сърце и ето как стана. Помогна ми мама. Аз разказах, мама писа и накрая като хитра комалица, моята ръчичка сама по концето писа. Или гладни среднатни скъпи буквички. Добре, едва часове прекрасни буквички игри. И така с труд голям, вече пишем и четем. С буквичките все нагоре, крачим и растем. Какви трудни букви. Едната се разкривила като поетийска стълба, другата належна като поет. Но като ги напиша, ще се разболея. Тя по-добре да си легна да посъбра сили. Ама, че ленивец, 5 минути работи, 50 спи, очите му са вечно затворени. Я да видим как ни е написал днес. Оле-ле, заприличали са на балон. Не мога да ги позная. Не на 2 балона, само че единият е спукан. За кога ще се подиграва това момче с нас? Кога ще не пише толкова грозно? Ние ще му бъдем нужни цял живот. Трябва най-после да го разумим. Искате ли да го превърнем него в букви? Да, но да го изкривим както мене ме е изкривил. О, леле, ще заприличам на моите букви. Милост, милост! А ти имаш ли милост към нас? Жив ли съм? Цял съм, нищо ми няма. Ех, че проклета работа. От тези букви добрият човек няма мира. Ни денем, ни нощен. Какво да правя? Май трябва да стана към тях по-грижлив. И не сънят ми да е спокоен. Браво, момче! Сега ми харесваш да вървим тук. Повече работа няма. Буквичката А не стои сама. Буквичката А не стои сама. Търси си другарче, като първолаче.
гласа. Ето в гласа, чувам си гласа. Буквичките сричам, много аз обичам. Буквичките сричам, много аз обичам. Тичат, скачат от пегвана, ту се хватат да начитат, ту се крият и да хвалят. Не играче днес на жмичка, мои букви добри. Ще ви събера самичка, ще ви преброя, зная всички сте 30. Буквите си имат ред, азбучен и най-известен. Буква А е най-напред. Никой тук не е изместен, ни заместен, ни преместен. Той е ред не се пропуква, той е ясен като буква. Буква А го оглавява, буква Я го увенчава. Няма ред по-съвършен, по-признак сме променен. Важен всякъде прием е той азбучния азбука на Кирил и Методий. Буква А е първа, тя те води. С буква Б започвах да сричам, името България изричам. Буква В е буква на водата и във въздуха е всеки вятър. Г е буквата на гъла, който бука от гнездото си на горската бука. С буква Д се пише добър ден. Дай ръката си, бъди до мен. Викам силно, буква е, гората се отговаря в планината. З е златна буква, зърно озрее. Златно лято, златен глас люлее. Най-любимите ми думи с буква и са Игри, игри и пак игри. Кой, къде, какво, кога и как така, всяко питане започва с буква К. Л е буквата на лятото, но пръв с нея се гордее всеки стражен лъв. С буква М най-скъпи думи има, мила моя мамо най-любима. буква най-стъпал се от тук към най-приказния връх на лук. Буква е, а идва с колело О. Познавай, тя е буквичката О. Покрив има буква П, поспирам с П, приятел си поговори. Розата е цвете с буква Р, спирам се поке да набера. Буква С как скромно се е свила, а в нея ще пишат слънце сила. Идва и на буквата редът, тя е на татко и на трудът. С буква У Са, У успех гора, уча се учителка благодаря. С буква Х се пише хляб кръвце, хайде хоп да пробваме сърце. Буква Ц. Стойно ти стигурни към... С този звук и свиря и към науката отивам. И следващата си. Чук и буква чука на вратата и е вече и Буква Ю ваканция, южен лято и море и дюни. буква Я пристига най-накрая. Всички букви в азбуката зная. Буква А се пише ало. С буква Б се пише бяло. С буква Б се пише
четем и пишем. Толкова лесно и бързо. И ето вече сме грамотни. Всички букви знаем и с буквите умеем да изучим. Деца, радвам се, че сме отново заедно на този празник през септември. Трепет очаквах да разискам моите страни. Мечтах за часовете, в които ще съм с вас. Това бяха наистина вълнуващи мигове. Сега е пролет. Вече ме изучи. И съм малко самотен без вас. Но още съм щастлив. Нищо, че съм по-късен и измачкан. Разтварям на шарените си странички и потом най-хубавите спомени от моя живот. Азбуката в виса е писана от буквара, отворя големи святът ти се завърти. Букви малки и големи са изплели златни мрежи. Ако в тях паднеш ти, кой ще те освободи? Грабви бързки метал в тази весела игра и старателно стари буквите от та до я. А знаете ли, деца, кое е създал българската азбука? Братята Кирил и Методий! Чак от Кирил и Методий, кълна уликата те ми води. Всяко българско дете с тях се учи да чете. Звуци край мене се леят, идват от извор дълбок, влизат в речта ни и пеят като планински поток. Аз съм азбуката твоя. Букви широки познати, азбука стройно хорце, сложиха двамата братя моите малки ръце. Сложиха двамата братя моите малки ръце. Пишаха в дълги редици, нишави белия лист. Те ми приличат на птици, ято в небесната вис. Те ми приличат на птици, ято в небесната вис. Уча ги злоби голяма, учи злоби за мен. Давам ви дума, че няма да ви забравя и ден. Давам ви дума, че няма да ви забравя и ден. Аз съм азбуката твоя, имам 30 лица. Буквите ми, щом узнаеш, ще мога да чета. Книжки, весели добринки, пълни с приказки с картинки. За принцеси и царици, за гължняци и бедници. Аз съм азбуката твоя, имам 30 лица. Ако всички си научил, хайде идвай. С теб на воля да чета. Буквите са унеси вършеници, които се стават приказки. Техният свят са пасточените книжки, пълни с приказни герои. Зная повече от 300, стига да ме пазиш чиста. И ще тръгна с тебе двама към гори и към Балкани, към звезди и океани. Книжки чакай за минута, че дори не съм обута. Без пълто и без обуща, мама вън не ме пуща. Няма да ти трябва дрежки, шапка и обувки. Ти на столчето седи и от приказни страни. Тук ще дойдат мили гости, рокли, ризи прости. Как ще дойдат тази стая? Аз дали ще ги позная? Да, ще ги познаеш, като четеш приказки. Книжки, шайни картинки, книжки, чудно хубавице. Улови ме за ръцете, да тръгнем с тебе двете, по пътеки непознати, при герои твърдовати. Искам да науча още всичко за света. Извинете, моля, почвам да света. Картинки, пъстри сте като калинки.
защото да получи. Книгата е чуден дар. Книгата е наш приятел. Тя е истински другар. Мой твой доброжелателен, умни за доброрасни тяга. Книга да четем. Всички букви знае, мога да чета. Те ще ми разказват всичко до света. Сладко ми на шефът, истина една, вечно да обичам родната страна. Свършихме деца, това живяхме задружно в първи клас и взехме всичко, що е нужно. Другарството ни бе на власт. Буквите се запознахте, с които носят мъдростта. След като птици полетяхте да опознаете света. С благо, мъничко букварче, мой учител любим. Весел ми, макар че трябва да се разделим. Всеки може. Всеки може. Всеки знае своята буква да познае. Тогава реших да се уча и да пиша. Рисувах обручета и огранички, писах колеца, чертички. Ала я вземи. Това е приказката стара, когато ви веда прочита. Какво? Какво ще кажеш ти? Сложна работа е да аз по себе си го знае. Сричо, Половин година и не. вече мога да баш сладко да чета спокойно глас. Аз направо съм страхотно, първолаче грамотно. Айде, с Богом. Айде, с Богом казвай. Повтори го. Богу, мъничко букварче, моят учител любим. Весел ми, макар че трябва да се разделим. Има как? Сума. Има как? Няма и роза. С теб научи. Теб научи как да деца, чули стъпенца към науката, където бъдат нейните сърца. Букварче си другаче на детските ми дни, за теб ще си спомня до късни стъжни. Една картинка бяла, със слънчеви очи, че ще тебе аз погледнах и с двете си очи. Всички. Богом мъничко букварче, Богом мъничко букварче. Колко съм щастлив деца, че сте умнички сега. Аз не съм ви нужен вече и отивам надалече. А при вас ще ви се дъл. По-голямата сестра. Това е моята другарка, чудната читанка. Така отнявам Няма да забравя за дълбока старост, първото букварче, първата си радост. Здравейте, скъпи деца, много съм щастлива, че съм тук. В мен има много интересни приказки, разкази и стихотворения. Не го ги четете, само така ще порасте. С колко радост днес разтворих новата читанка и сама ми заговори тя като другарче. Али? Към зелената полянка, бързо с новата читанка. Аз съм малък ученик, обиден сълзеник. На полянката настава чудна, весела забава. Но за мисля човече, първо, ученето вече. На зелената полянка сядам с новата читанка. За читане ми е лесно, много интересно. Мили мои татко и мамо, вашето дете стана голямо и може само да чете. Дядо и бабо, вашето внуче стана голямо и може само да пише писмо. А днес? А днес е празник светъл и голям, защото всички букви вече знам. Заставаме с усмихнати лица. И сме грамотни. Казвай. И сме грамотни деца. Че е хубаво, когато празнуваме. Да, защото сме весели. Празникът след труд е най-сладък. Започва към своя край. Отиди да столиш. Стъпи! На високо ще заставам и с пълен глас да извикам: аз грамотно съм
Браво за това, който сте вложили. И на този хубав ден, в който 25-ти, някой вече знаете, благата вест, която идва, но идва и благата вест и при нас дойде и да кажем, че ние вече сме грамотни. Може ли някой да поздрави сега децата, да каже за това, че са се трудили и да им пожелаят успех? Някой от родителите? Няма ли? Ето кой ще ни поздрави. Кой ще ни поздрави? Не сте поздравили. Я няма какво да кажа. Благодарим ви, деца. Благодарим ви, деца. Браво, деца, прекрасни сте. От всички родители убеден съм, че могат да изразят задоволство от това, което видяхме и чухме и виждаме всеки ден от вас, вече като се прибирате с заредените си очички, изпълнени с радости и с тревоги, разбира се, но те помнят душите ни. Благодарим ви за всичко, което правите, благодарим на учителите, разбира се. И бъдете живи, здрави и много, много весели и щастливи. И тъй като вие се страхувахте да кажете поздравленията, сега мисля, че няма да се страхувате да имате изненада, имате и за децата. Само, че трябва да погледнем